А бащата на Кнут Хамсун, Педър Педерсен, е известен с Samsung Corby само с 99,90. Моля? Ами, Моля? Samsung Corby само за 99,90. Вземи го и общувай неограничено с новата пакетна услуга Viva.com Trio. Говори неограничено от мобилния телефон, говори неограничено от домашния телефон и сърфирай неограничено с високоскоростен интернет. Всичко това в едно с Viva.com Trio. Viva.com. Всичко, което ни свързва. Нека да поговорим за бъдещето, когато ще носим интернет в джоба си. Неограниченият трафик и постоянната скорост ще са нещо естествено. Мобилният 4G интернет ще е ежедневие. Всъщност под бъдеще имаме предвид сега, докато гледате телевизия. Защото бисквитката на Max Telecom вече е тук. Носете с нея навсякъде неограничен 4G мобилен интернет за различни устройства с постоянно висока скорост. Max Telecom. Бъдещето вече е тук. Добре дошли! Nokia 6700 само за 239,90. Nokia X3 с вградена антена за FM радио. До 24 часа музика, 3,2 мегапикселова камера и 2 гигабайта карта памет само за 99,90. Със специалното съдействие на Viva.com. Всичко, което ни свързва.